В момента ние сме нови и сме геймъри. Обаче аз в момента съм с никой. Буквално в момента съм сама. Ще играем с един приятел. И просто да. Ако чувате някой, просто такова. Да, просто има хора и да знам. Да. Значи в днешния епизод ще правим къщата. И ако нещо се спалне на някакво нещо добро, ще таковаме. Дефектно ще правим повече къщата, защото ще правя 2 къщи и много неща, даже 4. Но ще гледаме и другите неща, защото все пак няма много пари, нямам и много такова, как се казваше, много неща. Просто да. Така, това не мога да го взема и това не мога да го взема. Искам тия неща да ги взема, обаче не може, нямам пари, нали ви казах. В момента е така, ще се спаваме при тоя. Съм де-факто разлицирована. Доста. Но няма проблеми, нали все пак е такова. Нали все пак ще правим къщата, така че не се интересуваме много. Сега тук ще сложим ето това, не знам какво е това, но ще го сложим да си има тук. Ето така. Трябва да храним и животните, обаче нещо май са ми бъгнати, защото не мога да ги храна. Буквално само нахраних това. Не мога да ги... Сега не се сещам думата и да. Фламинго. Сетих се. Фламинго. Ще продаваме доста неща, защото, нали ви казах, че нямам пари за много добри неща. И да, това ще правим де-фактно. Гъбите доста, да ви кажа, че помагат. Не и много, обаче пак си помагат, защото буквално, вижте, нямам почти нищо. Имам си, например, не съм чак бедна, като преди. Преди буквално играх тази игра, обаче много отдавна и преди даже, преди я мразех, не знам защо, просто я мразех и да. А сега я обичам доста. И да, това е. Ще правим доста неща. Не много, защото все пак буквално ето тук ми е къщичката. Тук си имам вече огънче. Буквално преди малко и реших да снимам. Защото така. Добре. Това го махам. Какво още е да такова? Да го продам. Не, ето. Ето тук. Така. То буквално всичко ми е полято, не знам и аз. Просто така, ще ги вземам поведнъж. Защото не е скука. Така. Ще играме и други игри. И един приятел ще дойде. И направо ще бъде уникално. Продадахте ли ги? Да. Не съм ги продала всички. Поща, никаква. Окей. Никой не ми е лайк. Не знам. И сигурно, понеже почнах отскоро и за това. Какво щях да таковам? Да нахрана маймунката. Деде. Храних ли я? Не, буквално натиснах и не я нахраних. Как може такова нещо?
Буквално. О, боже. Толкова неща имам да продавам. Даже не знам дали мога да се таковам къщата, защото толкова неща трябва да продам. Така. Първо купувам. Какви да купам? За сега ще купа тия. Така. И телевизор. Готово. Да. Къде е? Телевизор. Ето. Идва и тук. Така, идеално е. И сега ще сложим ето тук такива. Малко такива. Чакай само да видя къде са. Те дори не са изпадали. Така. Къде са, бе? Тук? Да, тук са. Не. Така. Мисля така да бъде, защото ще бъгнат и после не знам как ще изглежда. И ето тук ще е такова меса. Само да намеря. Ето така. Добре, аз мисля, че така е добре. Те неща купих. Туру-турум. Това ме стресна, човек. Значи хора, това ме стресна направо. Тук. То буквално внезапно е така. Ето, видяхте ли? Този път не ме стресна, обаче предния път буквално напно е така и кърня. Юп. Малко ми се завъртя хората, просто... Така, ето тук си имам лопатка, имам си сладолече, не е истинско, защо да се спа, бе? Да, доста неща си имам, само че трябва да правим доста неща, защото не знам дали този епизод ще бъде толкова интересен. Просто искам да е интересно за вас и да ви е готино, защото освен готиното няма друго. Смеха и такива неща. Но просто тази игра, например Grow a Garden, е спокойна игра и не е много за снимане, защото буквално тя е спокойна игра и можеш само да правиш да правиш къщичка или някакви такива неща. Поне построихме нещо, нали? Това е хубавото и да. Аз мисля хора да приключвам, защото... няма да приключвам. Защото вижте какво стана тук. Чакай. Ето готово. Вижте как светят, те са уникални. Добре, след малко ще приключвам, защото хора ще снимам още видеа. Буквално може след малко да снимам нещо такова. Ще видим. Ако тази грамотевица ме удари, не знам какво ще се случи. Може би няма да умра. Я да видим. Грамотевица. Айде бе. Няма ли тук да удари? Ето тук.
е тъпо. Аз като ви казвам, че Grow a Garden е спокойна игра и въобще не е за снимане, ама... Какво се прави, това е? Те моите изкопаха нещо. Браво. Ето тук ще го посада. Така, ето, буквално това не знам дали хора, не знам. Пишете, ако искате долу в коментарите. То даже не знам, може и да няма. Не знам, просто нещо такова, направете нещо. Значи, първо направо, ако можете, не знам дали можете, напишете долу в коментарите, напишете долу в коментарите просто дали това се брои като за баня или просто нещо да се топнеш като басейнче или нещо такова и напишете къде искате да снимам. Но не може друга игра, например само Roblox и вътре в Roblox какви игри искате, защото може и Brawl Stars, буквално. Ще снимам и Brawl Stars, но в момента трябва да я актуализирам и за това. Но просто абонирайте се, цъкайте бутона нагоре и... Да, просто, да. Добре, аз мисля да приключвам, хора. Да. Студено е, ужас. Да, аз приключвам, хора. Чао, цъкайте бутона нагоре и довиждане до следващия път.